вече почват да изпълзяват като мишки, огладнели, разни натовски офицери, наемници и прочее. Чувствам ли за генерал? Което става няколко, те са не е само един. От което става ясно, че всъщност бойните действия на азовците са ръководили от натовци и от наемници чуждестранни. А украинците са били един предатък, едно пушещо месо. И това сега ще стане ясно. Те ще бъдат освободени, защото са натовски генерали, нали, няма да ги задържат в руски затвори. Ще ги пуснат, но ще стане ясно на целия свят. И дори в западните медии няма как да се скрие вече, че натовски офицери са командвали действията на наемници плюс украинските нацисти срещу ДНР и ЛНР, т.е. срещу двете автономни републики. Защото руската войска дойде да им помага на тях. Взе решение в думата, в парламента. Те поискаха помощ, тъй като са застрашени. И Русия им помага на тях, за да бъдат автономни, тъй като там живеят над 3 милиона. Живееха, сега вече не е ясно колко, над 3 милиона руснаци. Тоест Русия си защити своите сънародници, а милиционерските части, военните части на Донецка народна република и Луганска народна република си действаха от 15-та година абсолютно легитимно. Те не са сепаратисти, както ги наричат тук по продажните медии, чуждите медии, излъчващи на български език, които трябва да бъде забранено медия, излъчваща на български, да бъде собственик на чужд собственик. А те лъжат, защото те ги наричат сепаратисти. Ние затова показваме всеки ден една картина на Гюдженов, където са опълченците на Шипка, и там казваме нашите български сепаратисти, нашите опълченци. И руски агресори се бие срещу законното османска власт. Да.